Всичко е готово. Става Ролец, вкарва топката в игра. Капитана на играща треньор Венцислав Стойков. Добър пас към Трендафилов. Удар и спасяване на вратаря. На Петков. Иван Маринов към Трендафилов отново. Добре напредва Трендафилов. Хубаво извади топката за Спасов. Удар и ново спасяване на Иван Петков, който до този момент се превръща в герой за Марио Димитров. Удар и ново спасяване на Иван Петков. Отново Иван Петков. Дали това ще е гол? И не! И това не е гол. Иван Петков е истински спайдермен. Истински спайдермен на вратата на Орловец. Кокаляне. Та веднъж как отклони топката в гредата и не допусна димът му да изостава след удара на Спас Пасов. Удар с глава и нова греда. Нова града и ЦСКА 1948 пропуска. Омагьосал е двете врати този вратар. Някакви вуду заклинания. Ето, виждате и тази връзка не влезе. Опитва се с бомбички, но Иван Петков. Тощо кривовизане на Генчевски. Той вече има един жълт картон, според мен. Ако съдят е стриктен, това е втори жълт картон и съответно червен. Да, точно така. Червен картон за Генчевски в тази ситуация с номер 3. Абсолютен червен картон. Няма какво да се лъже, но преди 10 минути по-скоро съдята съвсем спокойно може да изгони Герман Петров за удар без топка. Може би тук вече се става на Орловец. Няма да може да се получи вече на ЦСКА 1948. Дават всичко от себе си и футболистите на Орловец. Наистина заслужават уважение, тъй като те се обраха за тази среща. 15 минути преди тя започва Петров с топката. Удар и ето го! Ето го заветния гол. В 69-та минута дело на Кристиян Петров. Ето го заветния гол. Ето го заветния гол за футболиста на ЦСКА 1948. Този път Иван Кристиян Петров пречупи техните. Ето тук може би трябваше още по-смело да излезе Петков. Но Кристиян Петров се разписва в тази. Ето още веднъж. Тук добре се намеси. Удар на Радослав Димитров. Топката може би бе докоснат и от Кристиян Петров, който излъга вратаря Петков. Петров. Удар. Ето ще видим положението. Сега останаха с 10 души на терена. Шансовете на футболист Савов. Към Георги Младенов. Той центрира. Към Павел Стефанов и 4-0. Минус 78. Не заслужава Орловец за допуснатост от голова, но ето че е като Станков да се души.
4 na 0 Kolina v té konečce. Пребориха с тук футболиста на ЦСКА. 5 на 0. Марио Димитров. 84-та минута. 5 на 0. Още веднъж грешката в защитата на Орловец. Трябваше да се изчисти тази топка. Веднага.